Днес ще снимем клип на Стражари Апаши. Нека да почваме. Доколко да броим? Всеки до 10. Добре. И ние ги почват да броят. Да, ето. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Доколко? До 30 ли трябваше? Да. Тук как се играеш на Стражари Апаши? Не от тук. Как се играеш на Стражари Апаши? Трябва да пикнеш да кажеш стражарска марка Бумпечат, си се вече на... Там отзаде някой. Полета има някой. Опия се. Стражарска марка Бумпечат, ти си вече наш играч. Ето го яската, който е от нашия отбор. Има ли някой там? Добре, ама той сега трябва да е от нашата. Крис! Панаха и другия. Ето го и другия. Инфлуенс. Абе, аз не съм. Опа! Ето и другата. Бога, сега хванахме вече Гергана, мене. И ето го Гого! Ето го Гого, ходи там, ето го! Бягайте! Хора, Гого е към един приятел къщата. Гого, и влезай така! Той влезе вътре във вас, май, ама ни там нямаме право. Цяла гвардия хора сме. Така ли? Не е ли последните? Да, Герто и Гого. Те как така се паднаха. Хора, много е изморително. Аре, идвайте! Герто, що не идва? О, хора, остана само един и сега ще борят Герито и Георги Плей. Отзаде зад мене са Криси Плей и Гергана. Панахме го, просто си изтървах телефона и не успях да снимам. Той се изключи. Сега ще направим още игри. Още една игра. Сега броят Герито. Не, защо ние? Георги Плей, защото... Не, последните. Последните. Последните са най-добри. Първите бяха... Криси! Първия беше Яско и после Крис. Ще брои Крис. Аз буквално си справих видеото, без да искам 2 пъти и почнах. Аз толкова. Аз пък имам 4 части, това е 4 части. Аз 3 пъти, един път си изтървах телефона и сега като фащах Георги. Накрая го научих стражарска марка Бумпечат и си вече нашия играч. Телефона си пукнала. Не съм го пукнал. Малко. Това е удобно. Стражарска марка. Бумпечат, ти си вече наш играч.
Всички сме тук. Цяла армия. Деца. Ако не взема мотора, я бача на мен. Кристиан ще брои. Сега игра номер 2. Пак тази игра. Ето де там. Значи Гери може и във вас, така ли? Яско няма телефон. Да. Яско няма телефон. Ето какво? Нищо. Дали уж Кристиан? Къде отиваш, бе? В колата ще крита и... Ма той брои. Ето, добре. Добре, колата. И седна, 8, 9, 10. Започва. Хора започват да броят. Никиля, къде ще ходим? Хора започват да Ма аз не знам къде. Не там. И аз съм. Ели вълна, Не бе, не там, някъде на тук. всички се чакаме. Не снимам. О, хора, чакаме ги да почнат да броят. Може ли там отзаде? Гери, ти ще броиш ли? Не. Там отзаде, нали може да се влиза? Не. Там е двора на поле. Старт! Хора започнаха. Гери, на къде? Аз коли ще се крия някъде под колите. О, хора, ще си изтърва пак телефона. О, сега съм уморен от първата игра. Започнаха да брат. Аз започнах да брат. Ало, не! Не стига. Хода, тук е много неудобно. О, не копирва. Копирва, мазя, копирва. О, ожилих се. Тук има много пастички. Пасичка. О, не коприва! Ето ги. Ти ще кажеш. Той ще каже, че има къде да бягам. Те там ги гонят. Май по-бързо, защото излизат. О, хора, ожилих се. Фак. О, няма се ожилих на коприва. Аз е тука. Много е гадно. О, хора, ожилих се на коприва. Ох, ужасно е. И джапанката. Те идват. О, не идват. Идват, ето ги зад мене и там са. Да, можем. Хора, очлих се. О, боли. Пишете долу в коментарите какви игри искате да играем. Аз и тук се ожилих. Къде се ожилите? Не. Там ще го прива и се ожилих. Да, и аз. Герто вече от тяхната? Да, хванаха. Ами Жоро в тях, вас. На къде ще бягаме? Към нас, към горната уличка. Нагоре една направо. Да. Дайте по-бавно. О, голема. Защо не влезем от тук? Защото ще нафаните. Боли, хора. Е там. Идват тримата. Почват към
абонирайте за канала за още такива видеа. Може другия клип да снимаме Brawl Stars, пишете долу в коментарите. И се абонирайте за канала с камбанката. Благодаря. Те се влачат. Не може да влезем под басейна. Вътре басейна, само че да напокрият. Ако можеш и към вас. То от... тук не става ли в гаража да се скрием? Някъде отзаде става ли? Става. Те не знаят. Става при кучето. Кажи на баба, че да не издава обаче. Става и тук в куческата клипка да се скрием. Не, ладно. Баба мой, да не издаваш къде сме. Да не издаваш къде сме. Бе, кой ме интересува къде? Дай, минай показвай. Видеа ще са на час. Разби другите ютубъри. О, Гоши, мотора още ли бачка? Я те вид. Обаче трябва да ми сменя мрема си. Хора! Няма стане. Спирачки, ето Виж какво ми стана. малко си е бал майката. Ето го и това, което мотора... Тихо, някъде тук не може да се скрием. Отдолу, нали? Ма аз няма да се събера. Виж какво ми стана на крака. И на мен ми се пика. О, тук няма ли само да се скрием? Тук ще ги гледам. Малко да още. Не да още. Не! Аре, тук ме приема. Иска да ми прикозите. Прикозите нещо, защото ма... Или е там. Кучето да е много хаби. Виж какво ми стана. Той на мен не ставало така. Там, ако беше по-често, може да се скрием. Там... Някой да светне с фенерче, тук влезе. Не, тук. Тук можем да влезем. Ама ще се виждаме. Тук отзаде ли бе? Тук да няма някой змия. Хора тихо идват. Тук има ли как да има някоя змия? Има, обаче няма трудно. Хайде, бягайте. Що е? Ще го запикай. Не. Аз ще се притам да отида горе. Да се изпикая тя, ако искаш. Не бе, чакайте, дай да свършим и тата и тогава. И на мене много ме се пикае. Ама кучето тук ще не издаде, да знаете. Кучето ще не издаде. Колко там се виждаш, бе? Вижте го къде е. Тук знаете как ми се пикае. Можем да се скрием. Тихо, чуванки. Някой да държи телефона, да отида да се изпикаем. Ма аз искам, чакай, ма. Аз ще се предам. Не дей, бе. Ще ти кажа. Вижте какво ми стана на крака. Я ще отида да се изпикая. Ти ще гледам. Хора, с два телефона съм. Вижте никой. За кой беше моят телефон? Хора, тече пот от нас. Така от покрива, не знам защо капи вода. Хора, аз съм другия съучастник. Може и сега да направи още едно видео. Виж каква е разликата между iPhone и Samsung. На Brawl Stars. Той му е. Дай да отидеш. Ама там ли бе? Давай. Там става. Дай. Човека ще
Аз ще се цъкам Brawl Stars и ще пушим видеоклип. Моля. То си 2 хано ще прави. Сега си гледа Brawl Stars и ще пуска клипчета. Последвайте го и него. Намали. А последвайте го и него. Гоги Плей се казваше, нали? Да. Гоги Плей, последвайте го и него. Promotion са нафанали. Ами един от темите, които трябва да нафанали. Кора! Тихо, тихо. Кажи на Диас, кажи. Еле цели се кофти. Виж какво ми стана? На мен е тук маленко. Тук ли? Къде? То не е чак се оксана на мен е много. Тук прозорчето може да ги гледаме. И оттам. Абе, тук как се пускаш сам? Видео. Те сигурно се предаха. Не, защо не Не, да излиза, бе. Той иска да излиза оттам. Не да рискува. Фак! Стъпа в ракетата. Не, вижте какво! Къде стъпах заради Кристиан? В кълта. Хора. Да, Крис ма фана. Знаете колко? Не. Аз сега обаче няма да им издам тайната. Аз съм жилех на куприна, ко крещите. Аз пък чух не съм жилех. Ние с Кристиан се знаехме, че има там някой. Защото видяхме Хора, ти се лаши телефона пак, защото тези ме подгониха и трябваше да се гетерим по балите. Даже го пуснах и го потърсихме малко. И продължаваме. стана още по-лесно. И разбрахме. Аз сега нищо няма да правя да може да ни им за монтаните. И разбрахме, че след буквално... Писани. Виж котки. Котки. Хора, сега си мисля, че ще ги фана. Но ще се опитам. Все пак да може да свършим играта и да почнем нова. Марка Бог печат. Ти си вече наши играчи. Тук някъде са. Не знае тук някъде са. Всичките викат, аз знам къде са. Колко време стояхме. Още на клипа. Няма ги в този двор. Няма. Те са луди, сигурно ще вътре. Няма никой. Там мириши ужасно. Ами за дървата. Аз знам едно скривалище на Николай. Може да влиза там. Къде? Кажи го. Знам ли? Не съм там. Не виждаме се да. Не, няма ги. Няма долу. Аре, ако снимате на хората двора. Няма тук. Да, ние подпусваме. Хора, там видях нещо. Аз знам едно добро скривалище на Николай. Къде? Аз го влизам там. Она е бъчва. О, не, аз повече няма да влизам вътре. Не, не там, бе.
Къде беше кравата? Не. Ей, това с Това е лола, крава е спаньоха. Май са зад кофата. Зад кофата са. Хора май са зад кофата. Или са от там, където са ожили. Тук, не. Буквално те през цялото време бяха. Нормално. Няма никой. Ще ми влезе. И така. Знаете ли, може да се не излягали от тук и да се обиколили и да се избягали пак. И накрая надолу слязаха. Слязаха, аз ги видях. Гера, може да са у вас? Да са не измамили от е тук. Никът слезаме надолу, тя да са били тук за този Мерцедес и другата кола да са не издемнали и да се влязат. Аз през цялото време си мислех, че са там. Ама, те ако се бяха скрили за този Мерцедес, или каквото и това, не Мерцедес. Ако се бяха скрили тук, ние щяхме да ги видим, защото те бяха пред очите ни. Няма, ти ще е тук. Е така някак си минаха. Дай да влезем вътре вкъщи, не знам, може да. Може да са влезли от тук. Не, да са направили... Не може. Да са направили вече с влизане надолу и така трябва да са промогнали. Възможно е да са влезли, защото... Да са скри. Нищо чудно и да се заровят да направи. Все пак ще проверим в мазата. Здравей! А къде отидаха? Малко да се отпочинем, да се пускаме. Това е моето куче. Това е моето куче. Ела, виж се. Къде са нагоре да ги търсим? И на мене. Навсякъде може да са. Не, там горе, където има най-много комари. Нали отзад има чешма? Чакай, че май е паднал мъртвите. Не е паднал. От тук се вижда. Няма ги тук. Гери, давай навънка. Давай навънка, няма ги тук. Да, ние там проверихме, ама проверим пак, защото те там свиха. Къде? В канала. Е в канала ли да са? Даде добра идея да звъннем, ама аз ако звънна, то ще свърши видеото. Пак. Не беше го спреш после? Моето пак се е изключило. Как ли? Ами пошли го. Не изключило се. Просто на част ще го направили, ще го сложа. Те по принцип не знаят, че може да са влязли там. А, да. Аз не съм им казал, че не може. Не сме им казвали. Може да са тук долу. И аз май видях нещо. Те са луди. Дали ще са тук? В къщата, сигурно. Е, къде са отишли, бе? Това ще е интересно да звънем. Ма трябва да сме под слух. Ето, на инфо. Без да искаш пляс хлеба. Аз не знаех, че... Без да искаш пляс хлеба, като скочих върху. Георги. Там бяха... Знаех си, че са там. Виж, Ваги.
Вижте ги. Гергана я... Които не са броели? Които не са броели? Да правим поредица. Ние двамата броим. Които не са броели? Аз? Ти не си брояла и Яско. Аз и Жоро. Не аз. Аз броях с Кристиан. Те? Да. Не бе, ти и хванах Жоро. Да. Последните броят. Бързи, сега те не са броели, те ще са. Мони, айде да правим някаква друга поредица. После. Двама да броите. Нали можем? Не, аз и той брояхме. Първи. Аз и те първи, които са броили. Тези, които не са броили въобще. И които сега ще броят. Не трябва ли първите да броят? По принцип, аре, да таковаме. Тези, които не са брояли, да може всички да броим. Да сме брояли. Значи ти... Кой? И Гого. Аз и Момчил. Ама аз съм от друг отбор. Следващия от твой отбор. Няма значение дали са. Сега ти и Гого брои. И те, защото вие не сте брояли. Да. Тук Отивам да пия вода. Я да пием вода. Не бе, ще ги изчакам, ако го потърсят, да го правите и тук, ако не, ще го зароя. Викам, ще го свързвам, че е еднакви виците. Има 10 червени, 10 сини, знам ли сега къде. Да, Ай горе. нас не дават. Само дават да пием вода и да ходим до туалетна. Ти нали ще да ходим? Чакай, нали в двора може? На мен вече не забравя. Нали в двора също може, бе? Да. На Гери? Да. То няма места. В оранжерията ли ще им? Не. Аз не знам места, бе. Има Вътре в басейна. Не, той е пълен, бе. Не е пълен. Пълен? Не. Пълнят го в момента. Да. Аз имаме. Добре, айде, кой ще бори? Вие двамата ще борите. Взема водата. Която я няма. Къде водата е? Няма я. Ето е водата, видете. Ето ни. Немаш. Как нямаш? Казвам, че ще да направиш петно. Ама на мен ще да ме пречи, не на себе. Не. Някой има ли салфетка? Нещо. Ко стана? Не. То си изтърват телефона в кълта. Дири! Бърши го гаш. Някой салфетка има ли? Бърши го тука. Бърши го тука. Да, аз имам. Аз имам. Да? Имам един номер за тебе. Имам един номер за тебе, Крис. Ще ти дам 1 лев. Ще дам пръв, ще ти дам. Да. Не е вярно. Да, вярно е. Не е вярно. Знаех се, че не е вярно. Крис, как може да почна тук да играя на поредица в Brawl Stars? Още ще снимаме ли? Аре, стига сме снимали. Аре, още една. Аре, да бъдеш да снимаме. Да. Не. Да може да не. Дай просто да кажем, че спираме. И от мен, чао, довиждане, абонирайте се за канала, харесайте клипчето и от мен, чао. И пишете долу в коментарите какво да играем следващия път. А от мен, чао!